Здравейте, това е поляната до вкъщи. Тук тичам всяка сутрин. Много е приятно, особено през пролета, когато времето е топло. Това пък съм аз. Искам да ви покажа не поляната, където тичам, а едно друго нещо. То се появи днес на същата тази поляна. Вчера бараката я нямаше, а днеска тя е тук и това е барака, която направиха, за да може хората днес да гласуват. Днес в Великобритания се провеждат местни избори. Интересното е, че на гласуващите не искат лична карта или паспорт. По пощата хората получават картонче, с което се явяват да гласуват. Може да гласуват също по пощата или да упълномощят друг да гласува от тяхно име. Няма тъмна стаичка. Има масички с прегради от двете страни. Затова могат много хора едновременно да гласуват. Това обяснява защо няма опашки. Освен в бараката, която се появи на кварталната поляна днес, секции има в кварталната църква. Гласува се от 7 сутринта до 10 вечерта. Главните претенденти за кметове на Лондон са от консервативната и лейбъристската партии. Те изтъкват имигрантския си происход, защото Лондон е мултиетнически и се гордее с това.